Здравейте хора, имам едно гадже от зеленото училище, което се казва Борис. Той е на 10 и аз съм на 10. Записахме с телефонните номера, говорим и да. Сега остана и да се целунем. И да, общо взето така. В последния ден станахме и да. И да, общо взето така е. И да, общо взето много го харесвам и той много пада върху мен. Той много ме обича. И да. И да, хора, общо взето. Да. И надявам се да ви е харесал. Чао!